Васко Райчев, управителят на Делойт България. Точно за това говорихме. По какъв начин този нов данък транзакции, господин Райчев, ще се отрази на българската банкова система? Защото това, което не чухме от говорителя на Еврокомисията, е начина, по който ще бъдат хващани сделките. Хайде така да говорим по-популярно. Да, аз мисля, че по никакъв начин няма да се отрази на тези страни, които не са го възприели. Другите, освен тези 11. Но тези 11, които са го възприели, за тях има достатъчно мерки, така че да не може финансовите посредници и играчи, грубо казано, в тези страни да избягват плащане на данък чрез пререгистрации в други страни, тъй като има достатъчно мерки за облагане на транзакциите по място на осъществяване, там където е интересът от транзакциите, независимо от това къде е регистрирана правната дружество субъкта, или да, субект, който е. По същия начин и откъдето проистичат финансовите инструменти, които се облагат. Но всъщност това беше представено, разбира се, от Европейската комисия отново като някакъв успех. Самите данни, които бяха изложени, 30 милиарда евро са нищо. Говорят за поредната половинчата мярка, която трите цели, които бяха декларирани, укрепване на пазарите, фискалната и потискането на, да го кажем така, жаргонно спекулативните финансови операции, които евентуално да донесе някакво спокойствие на пазарите. И трите цели няма да бъдат постигнати изцяло. Защото пазарът е винаги много по-бърз, умен и да, рефлективен, както бих го казал. Всяка такава бюрократична намеса на пазара, особено с данъчни средства, които са необичайни и които са, така се каже, дизайнирани, измислени по отношение на конкретна индустрия, по отношение на конкретен обект, обикновено не постигат нито едно от своите цели. Това е поредния, вие знаете моето отношение към този тип на мерки. Регулация. Поредния опит за допълнителна регулация, защото данъците са регулация някаква, нали? Който няма да постигне целите си, но постига някакъв политически ефект, така и да го малко пари все пак. В тези тежки времена ни 30 милиарда. 30 милиарда Гърция ги консумира като помощ, знаете, за 2-3 месеца. Така, тъй като микрофона ви е от тази страна, драва насам да говорите. Само за да приключим тази тема, нали знаете, в Москва предстои заседанието на G20 в края на тази седмица и общо взето една от големите теми ще бъде именно това, че как да бъдат спрени големите гиганти да оптимизират финансовите си разходи. Като дават пример с IKEA, Google, изобщо всички тези големи световни компании, но явно не може да бъде намерено такова решение, което да накара гигантите да плащат така, както биха искали държавите. Отново, не може да се спре глобализацията на пазара. Това е невъзможно, просто защото отдавна света на финансите е глобален. И отдавна инвестициите не признават никакви граници. И отдавна икономиките са по такъв начин свързани, и пазарите са по такъв начин свързани, че всякакви усилия в такива насоки могат да забавят някои процеси, могат да се отразят добре или зле на някои неща в кратък период, но дългосрочно това само спира растежа, спира онези процеси, които иначе, ако бъдат оставени да течат свободно, ще доведат до много по- трайни и стабилни дългосрочни ефекти. Връщаме се в България, защото данните, които изнесе Българската народна банка, те са предварителни данни за миналата година, са интересни и след това ще говорим малко за състоянието. Какво? На пръв поглед, тъй като изобщо не беше коментирана тази тема, къде е покрай всичките тези електрически... Да, интересно, че мина... Да, покрай електрическите другите теми, емоции. Да. Мина малко недостатъчно, незаслужено, некоментирана според мен, защото в предварителния годишен отчет на Българската банкова система има някои тенденции, които заслужават коментар. Първо, това, което е забележително за мен, банковите активи в страната растат по-бързо, отколкото расте икономиката, отколкото расте съвкупния обществен продукт. Това е показателно. Това се случва само в сравнително здрави
от финансова гледна точка страни и сравнително в страни, където икономически... Имате предвид брутния вътрешен продукт или... Значи имам предвид, че банковите активи, те вече задминаха. 84-5 милиарда са активите на банковата система и те растат по-бързо от брутния вътрешен продукт. Това означава, че на финансовата система, банковата система добавя стабилност спрямо икономиката в страната. Това е първото, което се заслужава. Второто е, че тенденцията на увеличаване на необслужваните кредити, за които критерия 90 дни необслужване, тази тенденция е пречупена и започва вече да се забелява лек спад. Ще трябва още едно 2-3 месечи да се отбележи този спад, за да кажем, че наистина завинаги е пречупена тази тенденция, но това също е забележително. Макар че вътре в структурата на необслужваните кредити има едно увеличение на корпоративните кредити, нормално също, защото те са по-дългосрочни, при тях има по-дълги опашки и така, но и по-малко, и вече много по-малко в ритейл кредитите, ипотечни, потребителски и картови. Които са свързани с микроикономиката, най-грубо казано, да, и изобщо потреблението но на хората. Това, ако е така, това пак са добри тенденции. Тези тенденции могат да се разчитат по начин, че т.е. способността на предприятията и хората, гражданите, населението, на така се казва, да обслужват кредити и се е пряко отражение на тяхното на финансово състояние на предприятията и на домакинствата. И третия основен извод от предварителните данни на БНБ. Кредитирането расте. Въпреки всеобщата така впечатление, че банките не кредитират, кредитирането нараснало с близо 700 милиона, ако не се лъжа. Тоест значителна сума. Банките предоставят кредити. На всичко отгоре и бавно, и постепенно, и не толкова, сколкото ни се иска на всички нас, цената на кредитите също малко по малко спада. Тя с толкова спада, сколкото се увеличава. Но когато имате 2-3 милиарда увеличение на депозитите, което означава, че депозантите искат да получат лихва срещу техните вложения в банките, много трудно може с 6-700 милиона кредитиране да поддържате този лихвен марш, който е необходим на банките да съществуват първо и второ да покриват рисковете от необслужване. Това, което го няма в този отчет, е процесите на консолидация, защото покрай гръцката история имаме две банки, които се сляха, майките им се сляха, те остават, но какво предстои през годината? Значи българската банкова система продължава да се консолидира. Ако погледнете така ретроспективно, последните 10 години тече един процес на консолидация. Тоест, преди 10 години имахме много повече банки, отколкото имаме сега, може би с 10 като бройка повече. И този процес продължава. В момента дори тече такъв процес. Предстои, както казахте, сливането на Обединена българска банка и Пощенска банка в резултат на сливането на двете групи Евробанки и Национална банка на Гърция в Гърция. Това ще отнеме, разбира се, време. Въпросът е това, по какъв начин ще се отрази. Въпросът е, че българската банкова система беше много фрагментирана. И това трябва да се преодолее. Тоест, те трябва да след известен период от време да приключи с много по-малък наброй, но много по-силни и големи банки. В банковия сектор размера има значение. Това е просто... Като говорихме за размера, тази промяна на съотношението, с което започнахме разговора си и така да завършим, между брутния вътрешен продукт и обема на банковите активи, всъщност не е ли и една не толкова добра новина? Това означава, че икономиката не върви. Икономиката трябва по друг начин да се следи. Да, българска икономика расте, както стана преди малко ясно и от 0,5. Анализа. Да, все пак расте, нали, докато европейската икономика се свива. Тя не расте толкова бързо, колкото би трябвало, за да намалява безработица, за да подсигурява, нали, други процеси в икономиката, които да са здравословни. Но това, че банковите активи растат по-бързо, е добър индикатор при всички случаи. Другото е по-лош индикатор. Дори икономиката да растеше по-бързо и по-силно, ако банковите активи се свиват, това щеше да е лоша перспектива. Три добри новини станаха днес. Благодаря ви. И аз благодаря. Васко Райчев, Deloitte България.